Очаквайте тази седмица в предаването Фитнес Мания най-атрактивният шоу-конкурс за мъже Мистър Варна 2011. Кучка. Виждам, че си малко сладичко мъжленце. Какъв искаш да станеш? Майкенче, да сменяш разни шарени парцалки, да те щракат с големи фотоапарати, как мачкаш малки мацки с близалки, по реклами да те снимат с Калвин Клайн гащенца и лелечките да ти пляскат. Вау, какво хубаво депенце! Това предаване се излъчва с помощта на Протех Инженеринг ЕООД. Високотехнологични електронни системи. Виктория Груп. Опитай вместо да мечтаеш. Хотел Марица, град Пловдив. Вашият бизнес хотел. От Виктория Груп. Телефон за резервации 032 95 27 27. Хотел Пампорово. Опитай вместо да мечтаеш. От Виктория Груп. Ключарят на място. Ние се грижим за вашите врати и ключове. Булфикс. Фиксирай идеите. Вариформ. Високотехнологични изолационни системи от САЩ. Здравейте, аз съм Киро Скалата. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.